Столетан Им – твоята формула за силна имунна система и дълголетие. В днешно време повече от 1 милиард души по света се борят с ослабена имунна защита, чести настинки, респираторни инфекции, хронична умора и бавно възстановяване. Модерният начин на живот, стрес, замърсяване, недоспиване, нездравословно хранене разрушава природната ни имунна защита. Отслабената имунна система влияе не само на способността ни да се защитаваме от инфекции, но и на възпалението, енергията, когнитивните функции и процесите на клетъчно стареене. Науката все по-ясно показва, здравето започва от силна имунна система. Истинското решение се крие в целенасочена, интелигентна подкрепа, която възстановява не само имунитета, но и клетъчното здраве и митохондриалната функция. Столетан Им е интелигентна формула от ново поколение, създадена за защита срещу стареенето на клетъчно ниво, с доказано действие върху имунната система, клетъчната енергия и антиоксидантната защита. Столетан Им дава на тялото ви вътрешната подкрепа, от която се нуждае, за да се чувствате защитени, енергични и жизнени. Столетан Им забавя процесите на стареене на клетъчно ниво, чрез активиране на сиртоините, ензимите на дълголетието, подобрява митохондриалната функция и производството на клетъчна енергия, повишава нивата на НАД+, ключов фактор за възстановяване на ДНК и имунно здраве, подпомага клетъчната регенерация, укрепва чревната бариера, активира плазмацитоидните дендритни клетки, лидерите на имунната система, осигурявайки цялостна вродена и адаптивна имунна подкрепа. Осигурява мощна антиоксидантна защита чрез природен витамин С от ацерола и полифеноли. Допринася за имунна устойчивост и намалява възпаленията. Иновативна формула с висока бионаличност за реални резултати, подходящи за дългосрочна употреба и ежедневен прием от хора с чести настинки и инфекции на горните дихателни пътища, лица под хроничен стрес, спортисти и активни хора, които се нуждаят от имунна подкрепа по време на интензивни тренировки, възрастни хора, чиято имунна система естествено отслабва с годините, хора, които искат проактивна имунна защита, лица в периоди на повишен риск от инфекции, професионалисти, които не могат да си позволят боледуване, родители на малки деца с повишен риск от експозиция на патогени, хора във възстановителен период след болест или медицински процедури, всеки, който иска да остарява здравословно с оптимална имунна функция. Имунната система на човека представлява сложна мрежа от клетки, тъкани и органи, която работи съгласувано, за да защитава тялото от вредни микроорганизми и чужди вещества. Тази защитна система е организирана в 3 основни слоя на отбрана – анатомични бариери, кожа и лигавици, вроден имунитет и адаптивен имунитет. Тя съдържа много видове имунни клетки, като НК клетки, Т клетки, Б клетки, дендритни клетки, макрофаги и други, които поддържат функционирането на имунната система. Вродената имунна система осигурява на тялото първата линия на защита срещу чужди вещества. Адаптивният имунитет се активира, когато вродената система не е достатъчна за справяне с установена инфекция. За разлика от вродената, адаптивната имунна система генерира специфичен отговор срещу конкретен патоген и развива имунологична памет, за да направи имунната система по-бърза и по-устойчива при следващия контакт с патогена. Столетан Им използва иновативна подкрепа на имунната система с нуклеотиди и постбиотици, плюс съставки за подсилване на клетъчното здраве и енергия от водещи световни лаборатории. Всички компоненти са клинично тествани и съобразени с съвременните стандарти за качество и безопасност. Имунео е натурална съставка от дрожди, съдържащи 60% нуклеотиди и пребиотични фибри на базата на акациева смола. Произведена е от френската фирма Nexira, която има над 130 годишна история в производството на иновативни натурални съставки и растителни екстракти. С високо съдържание на нуклеотиди, Имунео представлява уникален източник на 4 полуесенциални нуклеотида – аденин, цитозин, гуанин и урацил. Нуклеотидите, които се намират естествено във всички живи клетки на организма, представляват основни градивни елементи на нуклеиновите киселини, РНК и ДНК и играят ключова роля в клетъчната регенерация, пролиферацията и възстановяването на тъканите.
Въпреки че организмът може да синтезира нуклеотиди самостоятелно, при определени условия, интензивен стрес, физически натоварвания, периоди на растеж или при бързо обновяващи се тъкани като имунната и стомашно-чревната система, вътрешното производство може да стане недостатъчно. След кожата, червата ни са основната естествена бариера срещу външни фактори. Имунел осигурява нуклеотидите, необходими за улесняване на клетъчната регенерация на червата чрез клетъчна пролиферация и обновяване на тъканите. Имунел е създаден, за да осигури цялостна подкрепа на имунитета от вродения до адаптивния имунен отговор. Имунел подобрява физическата бариера чрез повишаване на тъканния метаболизъм, растеж на лигавицата благодарение на увеличаване дължината на влакънцата, пролиферация и диференциация на епителни клетки, пребиотичен ефект, подпомага развитието на полезни бактерии. Повишава вътрешните защитни сили, като увеличава производството на имуноглобулин А, специфичен за тъканите на лигавиците, и стимулира производството на макрофаги. Стимулира специфични вътрешни защитни механизми, като пролиферация и диференциация на Т-клетки, предшественици на адаптивния имунен отговор. Активиране и модулация на интерлевкин-2, ключов сигнален протеин в имунната система, който служи като растежен фактор за Т-клетките, стимулирайки тяхното размножаване и диференциация, което е жизнено важно за координирания имунен отговор срещу инфекции. Производство на специфични имуноглобулини. 15 клинични проучвания с подрастващи от 1986 до 2008 година показват повишаване на вродения и хуморален, включително вакцинация, имунитет, подобряване на транзитният дискомфорт, подпомагане на растежа. 6 клинични проучвания, свързани с хранене при спортисти от 2006 до 2013 година, отбелязват възстановяване на нарушения на хуморалните имунни маркери, предизвикани от интензивни тренировки. При синдром на раздразненото черво, едно клинично проучване от 2006 година установява подобряване на дискомфорта на раздразнените черва над изходното ниво и нивата на плацебо. Клиничните проучвания показват, че добавките с имунел увеличават активността и броя на лимфоцитите, ключови имунни клетки, които ни предпазват от инфекции. Освен това, той помага на тялото по-ефективно да елиминира остатъците от борбата с патогени, което ускорява възстановяването и предотвратява дългосрочното възпаление. Имунел предоставя цялостна подкрепа за имунитета, от вроденият имунен отговор до адаптивният имунен отговор, като подпомага регенерирането на клетките, помага за укрепване на естествените бариери, активира и стимулира защитните системи на организма. Имусе е патентован постбиотик от плазма на щама Lactococcus lactis, за която е доказано, че осигурява имунна подкрепа на клетъчно ниво. Разработена от японската компания Kairin Holdings, която има над 100 годишен опит в ферментационните технологии. Имусе е първият постбиотик, който директно активира плазмацитоидните дендритни клетки. Тези клетки са рядка подгрупа от имунни клетки, които са лидери на имунната система. За разлика от повечето имунни клетки, те стоят на границата между вродената и адаптивната имунна система, играейки ключова роля в цялостната имунна защита. За да разберем напълно и оценим революционната имунна подкрепа на имусе, нека разгледаме по-отблизо основните участници в имунния отговор, активирани от плазмацитоидните дендритни клетки. Естествените НК клетки участват в първия ред на вродения имунен отговор, като реагират незабавно на всички външни стимули, с които тялото се сблъсква. Т-клетките са част от адаптивния имунен отговор и реагират на антитела, произведени от Б-клетките. Хелперните Т-клетки координират адаптивният имунен отговор, като комуникират с други имунни клетки и помагат за стимулирането на Б-клетките, увеличават производството на антитела и поддържат Т-клетките. Б-клетките са част от дългосрочният адаптивен имунен отговор и са специализирани в производството на различни антитела. Този уникален механизъм прави имусе единственият постбиотик, който осигурява цялостна подкрепа на имунната система, активирайки ключовите й компоненти едновременно.
ИМУСЕ е подкрепена от над 25 научни изследвания, включително 11 клинични проучвания с хора. Активиране на плазмацитоидните дендритни клетки в рандомизирано двойно сляпо проучване с 51 здрави участници. ИМУСЕ значително увеличава експресията на SD86, ключов активационен маркер за плазмацитоидните дендритни клетки. Подкрепа на респираторното здраве. В 10-седмично изследване с 213 здрави участници през зимния сезон, тези, които консумираха ИМУСЕ, показаха подобрено респираторно здраве в сравнение с плацебо групата. Подкрепа при интензивни тренировки. При проучване с 51 мъже-атлети, ИМУСЕ намали субективните симптоми на умора след физическо натоварване с 59% в сравнение с 41% в плацебо групата и подобри респираторното здраве. Имунните клетки, особено при активиране, изискват огромни количества енергия. Митохондриалната дисфункция води до отслабен имунен отговор, нарушена клетъчна сигнализация, преждевременно клетъчно стареене. Столетан им адресира тези проблеми чрез птеровита и риагев, които подкрепят митохондриалното здраве. Птеровита е патентован SIRT-1 активатор, разработен от швейцарската компания Circle Scientific. Тази иновативна формула комбинира птеростилбен с пиколинова киселина, създавайки 10 пъти по-мощен ефект върху кръвните нива в сравнение с обикновеният птеростилбен. Птеровита активира така наречените ензими на дълголетието, сиртоините, които защитават клетките във всички органи и тъкани на тялото, включително имунните клетки. Тази активация е от съществено значение за поддържането на младостта и забавянето на стареенето, като същевременно осигурява оптимална имунна функция. С напредване на възрастта, имунните клетки стават по-уязвими към оксидативен стрес. Птеровита помага на имунните клетки да се справят ефективно с свободните радикали. Птеровита намалява провъзпалителните сигнални молекули, което е критично за управление на хроничното възпаление, основна причина за имунно отслабване и възрастови заболявания. Птеровита също така подобрява функцията на митохондриите, енергийните централи на клетките. Имунните клетки изискват огромни количества енергия за правилното си функциониране. Когато митохондриите работят оптимално, имунната система има енергията, необходима за бърз и ефективен отговор срещу патогени. Риагев е единственият патентован NAD плюс бустер, разработен от американската компания Bioenergy Science. Риагев обновява клетъчната енергия, подпомага възстановяването на ДНК и намалява нивата на стрес хормона кортизол, който е една от основните причини за отслабване на имунната система. Клинични проучвания доказват, че Риагев е единственият стимулатор на здравословното стареене, който едновременно повишава 3 важни биомаркера – NAD+, аденозин трифосфат и глутатион. Това води до осигуряване на енергия за имунните клетки и подобряване на цялостното клетъчно и имунно здраве. Стандартизиран екстракт от ацерола с 50% природен витамин С. Освен витамин С, ацеролата е богата на биофлавоноиди, каротеноиди, полифеноли, които модулират възпалителният отговор и защитават клетките от оксидативно увреждане. Ползи от витамин С за имунната система. Витамин С е от критично значение за имунната функция. Подпомага епителните бариери срещу патогени чрез подкрепа на производството на колаген и поддържане на целостта на кожата и легавиците. Натрупва се в фагоцитните клетки и подобрява техните функции, включително фагоцитоза и унищожаване на микроорганизми. Като мощен антиоксидант, витамин С защитава имунните клетки от оксидативен стрес, особено по време на респираторен взрив и възпалителни процеси. Витамин С подпомага пролиферацията и диференциацията на Б и Т лимфоцитите, като по този начин подобрява адаптивният имунен отговор и стимулира производството на интерферони, които са от решаващо значение за антивирусната защита. Столетан им е интелигентна формула от ново поколение, създадена за защита срещу стареенето на клетъчно ниво, с доказано действие върху имунната система, клетъчната енергия и антиоксидантната защита. Столетан им представлява нов стандарт в имунната подкрепа, като комбинира най-съвременните научни постижения в областта на имунологията и биологията на стареенето. Столетан им дава на тялото ви вътрешната подкрепа, от която се нуждае, за да се чувствате защитени, млади и жизнени. Подари си години живот
в добро здраве. Поръчай сега и се възползвай от пълният потенциал на тялото си. Открийте повече на сайта ни или влезте в контакт с наш представител.